Всяка жена ще отговори правилно на първият въпрос. Как се нарича този храст с лилави и ароматни цветове? Горско секирче, люляк, горски здравец. Разбира се, че верният отговор е... Очаквам следващият въпрос да затрудни повечето мъже. Как се нарича това богато и пишно цвете, често срещано в бабиния двор? Червено омайниче, божур, розов живовлек. Покажи въпроса на мъж и го тествай. Още малко и ще разберем дали си прав. Готов ли си? 3, 2, 1. А това, което следва, е растението, което очите ми винаги откриват първо сред природата. Как се нарича тази полезна билка с жълти цветчета, която расте по поляните? Планинско лютиче, жълт кантарион, златоцветен минзухар. Жирафчета билкари, кой е верният отговор?